Търсите просторен, тристаен апартамент в София на достъпна цена. Това видео е за вас! Здравейте! Аз съм Фоти от Ирис Имоти. Днес се намираме в квартал Карпузица. Карпузица от онези тихите, спокойните квартали в подножието на планина Витоша. Тук съм, за да ви представя един прекрасен тристаен апартамент, непреходен, с възможност за преустройство в 4-стаен. Жилището е разположено в сграда тухлено строителство от 90-те години. Намираме се в голяма, просторна дневна. Дневната е на две нива, предвид денивелацията на парцела, в който е разположена сградата. В едната част подовите настилки са махнати с идеята да се сложат нови по желание на новите собственици. Отоплението е предвидено с камина, която камина е разположена в същата тази дневна. Ето тук, в тази част на дневната, би могло спокойно да се обособи кухненски бокс и да имаме едно помещение голямо, просторно, с камина, кухненски бокс и дневна част. Сега ще видите самостоятелната кухня, която, ако направите дневната с кухненски бокс, би могла да стане самостоятелна спалня или кабинет. Кухнята е с излаз към тераса. Зад мен виждате голям просторен коридор с граден гардероб. Всички стаи в този апартамент са големи и просторни, включително и коридора. Ето тук в тази част имаме санитарно помещение. Тоалетна с обособен кът за пералня. Обърнахте внимание, че имаме прозорец. Голямо предимство за една баня или тоалетна. В тази част на апартамента са разположени спалните помещения. Това е едната спалня. Тя няма излаз на тераса към тераса, но има гледка към планина Витоша. Спалнята е с изключително добри размери. Голям вграден гардероб в коридора. И сега ще видите втората спалня. Втората спалня е с излаз към тераса. Също с добри размери. Апартаментът е с частично сменена дограма, освежен и опразнен от мебели. На тази квадратура е добре да имам още една баня и тя е ето тук. Банята е достатъчно голяма и просторна, би могло да се обособи още една тоалетна с баня. Имаме мазе, прилежащо към апартамента. Голямо предимство е, че към този апартамент има възможност да закупите надземен гараж в сградата. Ако тази оферта представлява интерес за вас, не се колебайте, позванете ми на телефон 0876 80 81 24. Сега ви пожелавам хубав и усмихнат ден. До скоро!